Здравейте! Ние сме Фарец, Диви. И сега ще се състезаваме по висене. Да тръгваме. Аре. По-бързо. О, не. О, не. Е, така, можеш ли да висиш? Чай видя дали пари само. Не пари. Аре, ще се тъм. Ти ще скочиш и ще се хванеш. А ти? Аз ще се висена обратно. Колко секунди? Не колко секунди, просто кой ще падне първи. Аре, Дани, ти от тук ще... Да, бе. Ти нали ще снимаш? Да. Ето от тук. Е така. Гледай да се вижда целият стълб, вижда ли се? Да. Аре да тръгваме. Как брат, аз тук няма как. Виж, от целия съм в краш. Пати как пари. Аре, давай. 3, 2, 1, старт. Аз не мога. Сви си краката. Аре, стига, бе. Болим. Добре, виж колко аз ще издържа. Добре, и аз после. Влизаме кръвница. Малко кръв. После съм аз там. Ще изпусна. Не мога повече. Сега съм Сега е Божи. аз. Много малко издържах, то съм за главата, знаеш как ме боли. Аре бе, Божо е, мъж ли си или жена? Аз висях на обратно. Дигни си краката, така. Да видим, Божо. Снимаш ли? Да. Снимай Божо, как виси. Божо. Божо, набери се. Божо, аре де. Не разпивай, бе! Гаден! Божо. Точно с такива букви. Това беше Бях насипал от първото състезание. Ще преминем след второто. Ела да свършим заедно. Ще преминем следващото след малко.